Дайте, импровизирайте. Гледай към него напреде. Напреде. Напред, напред, напред. Ама стана, нали? Хайде! Писи, трябва да изберем белия цвят. Писи! Трябва да изберем белия цвят. Гледай сега. Този, този или този. Чеки да ви да. Бяло. Те са едни и същи. Ние не са едни и същи. Ние не са едни и същи. Този или този? Втория. Втория? Този? Да. Този? Виж го, виж го. Първия, първия. Не това бялка, която аз си избраха, но... Много ясно, че не. I can hear you. Shake it, shake it, shake it.